Добро утро с Посвета у нас, малко след 8 сутринта. Без маска на работното си място от днес могат да са служителите, които са вакцинирани срещу COVID-19, но това ще става по преценка на работодателите. Това гласи новата заповед на министъра на здравеопазването доктор Стойчо Кацаров. А според данните на един информационен портал, новите случаи с коронавирус у нас са 87. Това са 0,6% от направените близо 14 000 теста. Активните случаи към момента са около 8200, починали са двама, а оздравелите са 306. 111 души се нуждаят от интензивно лечение, малко над 11 700 ваксини са поставени за денонощието. Важна новина за пътуващите до Гърция. От утре страната връща част от мерките срещу разпространението на COVID-19. Причината – рязък скок на новите случаи на заразата в страната. Само за ден са регистрирани близо 1800 заболели. За сравнение, ден по-рано те са били 800. От утре ще се следи за дейността на ресторантите, баровете и нощните клубове. Заведенията ще имат право да работят с капацитет само колкото са седящите места. Забранява се обслужването на правостоящи, а нарушителите подлежат на санкции, включително отнемане на лиценза. Шокиращо нападение в центъра на Амстердам. Популярният разследващ журналист Петър Ван де Вриес беше прострелян и се бори за живота си. Стрелбата е станала близо до площад Лейтсън Плейн. Има трима арестувани. Де Вриес е тежко ранен с 5 куршума, един от които го е улучил в главата. Той е и с опасност за живота. 64-годишният журналист е популярен криминален репортер, чест гост в телевизионни студия и уважаван в Нидерландия заради разследванията си за дейността на подземния свят. Носител е на наградата Еми. Нидерландският премьер Марк Рюте определи нападението като шокиращо и непонятно. По думите му, това не е атака само срещу Де Вриес, а срещу свободата на словото в страната. А в Съединените американски щати тропическата буря Елза, която вече достигна бреговете на щата Флорида, се превърна в ураган. Скоростта на ветровете на стихията надхвърля 121 км в час. Властите предупреждават, че на места се очаква да се образува и торнадо. Елза ще удари първо залива на град Тампа и района на Биг Бенд. Очакват се наводнения и прекъсване на електричеството. Звезди без маски по червения килим и бляскава церемония по откриването на така започва 74-я кинофестивал в Кан. Американската актриса Джоди Фостер получи почетната златна палма за цялостно творчество. Статуетката й беше връчена от прочутия испански режисьор Педро Алмодовар. Фостер е деветата носителка на почетния приз. Предишни лауреати са Бернардо Бертолучи, Жан-Пол Белмондо, Ален Делон и Джейн Фонда. Тази година ще бъдат показани 60 филма, като 24 от тях ще се състезават за Златна палма. В секцията «Особен поглед» от конкурсната програма е и българският филм «Жените наистина плачат» на Мина Милева и Весела Казакова с участието на Йосиф Сърчаджиев и Мария Бакалова. Победителите ще станат известни на 17 юли. Още новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след малко и прогнозата за времето.